целта ни е ясна. Свеждане на битовата престъпност в едни, бих казал, ако мога така да се израза, поносими граници, които не тежат на българското общество и най-вече всички български граждани да имат, да са спокойни. Констатираме също така едно нарушение по закона за оръжията, неправилно съхраняване на боеприпаси, там ще бъде взимато административно отношение.